представете ли си при толкова много дупки да запълна точно дупката, която е пред нас? Да. Между другото не е чак толкова страшна тази дупка. Всеки ден я преодолявам, така че... В болницата? Ами, трябва да проверим, ние бяхме дали списък, трябва да проверим дали е от... Да. Предстои ни среща с МБАЛ, с ръководството, за координиране на много неща там, които се случват в двора, да направим план за действие, така че до края на тази година там ще има сериозни промени. По отношение на средата, ще направим всичко възможно. Но затова на следващия пресконференция това е анонс извън. Така, добре, започваме ли? Снимки ще има ли? Няма да има, добре. От предния път снимките. Взимаме. Уважаеми представители на медиите, благодаря ви, че днес сте тук. Чрез вас бихме искали да споделим с обществеността на Благоевград няколко развития по теми, които виждам, че вълнуват хората и в социалните мрежи. Три са темите, които ще обсъдим днес. Първата е събираемостта на вземанията на община Благоевград от големите длъжници. Втората тема е какво се случва с аквапарка. И третата тема е минералната вода на Благоевград. Ще ви разкажа какво знаем по тези теми до момента. По отношение на събираемостта, едно от първите действия, които предприехме след встъпването, след 14 ноември, е незабавно да изпратим писма и да влезем в диалог с големите длъжници на община Благоевград. Мога с радост да кажа, че през последните 3 месеца бяха погасени доста задължения на различни длъжници. Това, което най-много виждам, че интересува публиката, е задължението във връзка с концесията на минералната баня, където е хотел Монте Кристо. Там през последните 20 дни бяха изплатени задължения в размер на над 470 хиляди лева. Като 110 от тях са данък недвижими имоти, 191 хиляди са такса смет, а 174 хиляди лева са задължения по концесии, по договора за концесия. Отделно от това остава една вноска за края на 2023 година, но там е съвсем малко просрочието, така че имаме постоянен диалог с концесионера и така имаме уверение от него, че прави всичко възможно да изчисти тези задължения. Освен това, имаме уверение, че в момента върви ремонт на банята, така че да се подобрят условията за гражданите въз основа на инспекция от РЗИ, която е направена преди няколко седмици. Мисля, че в края на ноември. И до няколко дни този ремонт би трябвало да приключи. Така че там като цяло очакваме, има някакво подобрение на картината, особено от гледна точка на финансовите задължения към общината и очакваме подобрение от гледна точка на изпълнение на другите концесионни задължения. Там са били констатирани основните проблеми, които са констатирани от РЗИ, са плесен и мухъл по тавана в двете отделения и в счупените шкафчета в женското отделение. Надяваме се, че тези неща до няколко дни ще бъдат коригирани окончателно.
Друг голям длъжник на община Благоевград са две дружества, които са свързани с господин Ангел Ризов, който е известен като човека, който стои зад Кино Синемакс в Благоевград. Първото дружество е Технопарк Технопарк Активи ЕАД. Технопарк Активи ЕАД. Той има задължение от 58 000 лева. След като във връзка с местни данъци и такси. И ново дружество, в което е апортиран същия имот, което се казва Нанотех Активи. Нанотех Активи, което е натрупало задължение от 105 920 лева. В момента изследваме правните възможности за това да съберем тези средства при възможно най-бързо. Трябва да проверя, мисля, че почти съм сигурен, че става просто за киното. Но нека да проверя допълнително. По отношение на аквапарка, това е втората тема, бих искал да уточня, понеже виждам доста коментари в интернет пространството, че концесията е прекратена официално през януари 2021 година с решение на Общински съвет Благоевград. Това означава, че аквапарка е собственост на общината изцяло и се управлява от общината. От тогава. Направено е приемо предаване на обекта, също през 2021 година. Така че с това се надявам, че изясняваме за всички граждани, че аквапарка е общински. И е отговорност на общината как се грижи за него. Тъй като това е обект с изключителна обществена значимост, ние веднага предприехме действията, които смятам, че всеки един добър стопанин трябва да предприеме за важен свой имот. Още през декември беше ограден аквапарка, така че да не може да има свободен достъп на граждани до него. Както имаше преди. Не само аквапарка, а и закрития басейн, на който стъклените врати бяха счупени и всъщност можеше да се влезе в всяка част от басейна съвсем спокойно. По инициатива на доброволци, които са водени от господин Джимми Хорн, който е американски гражданин, продължава почистването на аквапарка, който се оказа, че е изключително занемарен. Не само растителността, тавани, стени, оборудване, всичко е изкъртено, падащо, рушащо се, опасно за хората в бившите съблекални и помещенията, които са там в аквапарка. Цялата електрическа инсталация изглежда изкубана, т.е. практически не съществува в момента. В басейна, в големия басейн имаше огромно натрупване от тиня, от която се разнасяше ужасно зловоние. Това е тиня, която е трупана повече от 5 години, откакто аквапарка беше практически изоставено оперирането му. В продължение на две поредни съботи, доброволци изгребаха тази тиня. Повярвайте ми, ужасно неприятно занимание, тъй като миризмата беше непоносима. Все още продължава изпомпването на водата от помпеното помещение, което се намира непосредствено до басейна, под почника, който е до басейна, за да се установи какво е положението на съоръженията, какво е състоянието на съоръженията там.
и за да се установи всъщност какво ще е необходимо, за да може да се възстанови като средство. Когато сме готови с оценката на състоянието и това колко би струвало да се оправи в различни варианти, ще проведем и нарочно обществено обсъждане по темата относно бъдещето на имота. Като вариантите са известни и е хубаво всеки да почне да мисли по тях още от сега, за да може да формираме някакво ясно обществено мнение за това как искаме това пространство да бъде използвано от тук нататък. Става въпрос за публична общинска собственост, чието предназначение е за спорт, атракции, за парк. Това предназначение няма да се променя. Въпросът е как ще се оперира пространството от тук нататък. Възможностите при публична общинска собственост са три. Единият вариант е да се обяви нова процедура за концесия, да се търси концесионер. Процедурата обичайно е сложна и е относително скъпа, защото трябва да се направят финансови анализи, за да се стартира такава процедура. Не е като да се стартира обикновена обществена поръчка, трябва да си сериозно време и работа. Ако има и обжалване, е възможно това нещо да отнеме година, година и половина, дори две, за да се случи. Но пък предимството на концесията е, че там общината не влага нищо. Концесионера влага и носи стопанския риск от използването. Съответно, дължи и концесионна такса на общината и има интерес да оперира, което разбира се не гарантира, че оперирането ще е успешно. Както видяхме, имахме и такъв неуспешен опит, но за такова нещо гаранция няма в който и да е от вариантите. Втория вариант е да се отдаде аквапарка под наем, дългосрочен или краткосрочен, но за да е краткосрочен трябва да е в състояние да е годен за ползване още сега, което означава още сега някой да инвестира достатъчно средства там, така че поне някаква част от комплекса да се възстанови, например големия басейн. И третия вариант е общината сама да финансира под някаква форма възстановяването и оперирането на аквапарка. За момента у мен има задоволство от това, че има сериозна енергия, доброволчески труд се полага за едно пространство, което наистина будеше само тъга, когато се минава покрай него. Звука лятото от крякащите жаби беше изключително неприятен и тъжен. И освен това, както се оказа, комплексът е бил много опасен, тъй като ние наистина сме рискували там да плъзнат зарази. Тъй като тази тиня, която се беше събрала, наистина беше изключително зловонна. Така, и на последно място, което искам да споделя с вас, е, че установихме, че няма достатъчно яснота, отчетност, контрол по ползването на минералните води на Благоевград. Поради това с заповед тази седмица ще назначи работна група, която да установи какви са процедурите, които са налични за отчитане, контрол и плащане на използваната минерална вода. Да установи какво имаме като процедури, като екипи, като работа, защото първоначалният ми анализ е, че имаме изключително сериозен дефицит в това отношение. И че контрола не е достатъчен, отчитането не е достатъчно.
Също така тази работна група ще има за задача да установи актуалния дебит на минералната вода, тъй като от ползвателите получаваме оплаквания, че минералната вода не е достатъчно. Поемам ангажимент, че от тук нататък ще бъде ясно за цялото общество с колко минерална вода разполагаме, кой я ползва, на какво основание, колко плаща, как се отчита, колко дължи, как се организира процеса по контрол от страна на общината. Тъй като аз реално такъв процес по контрол надежден не заварих. Ще изнесем информацията от работната група публично, когато излязат с доклад. Това ще бъде група на тази или не е Общински съвет, комисията по следприватизационен и следприватизационен контрол? Да. С Общински съвет винаги работим съвместно, но това ще бъде отделна работна група, която има за задача да се занимае с минералната вода конкретно. Тази седмица ще установим колко време ще им е необходимо, но надявам се около месец. Това е свързано... Да. Ще установи ли тази проверка евентуални подозрения за кражба на вода? За отклоняване, да. За байпаси. Директно да го кажем. Това също ще бъде задача, но аз такива данни за момента нямам. По-скоро въпрос е какви количества се плащат и дали всичко, което се дължи, т.е. какви количества се ползват и дали всичко, което се дължи, се плаща. Да, всичко, което се ползва, се плаща. Аз какво казах? Да. Добре, лапсус. Това е задачата. Иначе отклоняване по-скоро ми се струва, че не е възможно да се случи, защото той има две тръби, доколкото разбирам. Едната води към Кристо, другата води към Еленово. Така че за да стане отклоняване, трябва някой някъде да разкопае, да се включи във водата и тая вода някъде да отива. Което не знам дали на теория е възможно, но аз не знам да има такива данни. Ако имате такива данни, добре дошли са, за да проверим. А иначе това ще направим и във връзка с това, че имаме проект и е в държавния бюджет, в тези 50 милиона, които ни се отпускат от държавния бюджет за проекти, да закараме минералната вода при аквапарк. Но ние трябва да установим всъщност има ли го този дебит, за който се твърди, че го има, къде е, ако го няма, намаляла е водата ли, какво е станало, защото в момента ползвателите се оплакват, че няма достатъчно вода. Всички ползватели или само един? Всички се оплакват. И двамата се оплакват. Да. Един се обвинява. Да, точно така. Точно това е идеята. За да се откара водата или за да се възстанови аквапарка е в доста тежко състояние от това, което аз виждам, но все пак трябва технически грамотни хора да кажат. Наистина, затова когато е годно за това да влязат там вещи лица и наистина да огледат, ще видим. Може и да не е чак толкова много. Говоря да пуснем големия басейн само. Но това е в момента спекулация. Нали, е на база на това, което съм си говорил с господин Джими Хорн, който всъщност е там почти всеки ден и така човека го е взел при сърце и иска да направи нещо като кауза за Благоевград. И самия той също прави някакви оценки, наела и хора и така нататък, с които не знам дали ги е наел, но води хора, които оглеждат и за да се прецени дали може да се възстанови за някаква поносима сума. Защото ако не може да се възстанови за някаква поносима сума, вече трябва да търсиме
Сериозно. Не, кредит, общински кредит за този обект няма как да теглим. Просто защото няма да излезе сметката по никакъв начин. Не и с кредит. Значи ние по принцип можем да търсим финансиране по програма развитие на регионите за този обект, но и за други обекти. Така че трябва да видим кое е приоритетно и кое може да се направи с частни средства. Защото публична инфраструктура, например, училища, детски градини, училищни дворове, там не може да привлечеш частни средства, докато в един аквапарк може да привлечеш концесионер. Така че това е въпрос на дискусия и наистина трябва малко по-ясно и да се обясни и хората да имат представа всъщност какви са ползите и недостатъците на всяка от различните концепции за финансиране. Но ние ако трябва да избирам за това по развитие на регионите или заем дори да се тегли, по-добре да е за някаква публична инфраструктура, отколкото за нещо, което ние сме видяли, че дори частник не е успял да го направи печелившо. Може и да е възможно, но в момента не мисля, че община Благоевград има капацитета да развива бизнес с аквапаркове. Успешно. Ние не можем ни паркинги и гаражи да се оправим. Така че да ги извадим на печалба. Там, където имаш готова инфраструктура и някой идва, слага колата и ти плаща. Ние това не може да извадим на печалба, представете си за аквапарк. Заповядайте. Мисля, че с 42 или 43, да. Защото пролетта е близо. Има ли някакъв срок за отпускане на тези пари? Колкото знам, до края на годината и трябва да се реализират тия проекти или не? Не. Проектите трябва да се реализират до 2026 година. Срока е тогава, когато сме готови с разрешенията за строеж за всички обекти, които са подадени. Така че време има. Но и има и няма. Защото част от обектите са доста тежки. Има някаква яснота, кога може да се очаква първи транш? За 8 от обектите, да, казвам ви веднага, за 8 от обектите има сключени договори за обществена поръчка още от предишния мандат. Тъй като не искаме да се бавим, тези договори ще бъдат изпълнени и за тях, тъй като там проектите са с разрешение за строеж, за тях вече сме подали апликациите за сключване на договори и очакваме съвсем скоро да ни поканят за сключване на споразумения и съответно за получаване на финансиране и започване на работата. Арсений Костенцев е една от улиците, които ще... Там също. Там също, Стефан Стамбулов също и така. Има 8 улици, за които са сключени вече договорите и могат да започнат да се изпълняват. Което означава, че в следващите 3 години градът ще бъде доволно разкопан. Това означава, че общината всичко е... Общината няма нещо, което да забави строителството. Решение строеж, всичко ще бъде... За част от обектите все още се изчистват нещата, защото не бяха съвсем готови. Има някои съгласувания, които минават. Работим в момента на пълни обороти, за да се случат. Може да се стартира, може най-бързо. Да, това е задачата, да се стартира по-бързо, че и да се свърши по-бързо. Защото знаете, че когато се разкопае града, сега, както са недоволни хората, че има дупки и неподдържано, пък ще бъдат недоволни, че е разкопано. Нормални неща. Ще гледаме да обектите се изпълнят възможно безпроблемно и възможно най-бързо, но знаете, че това е тежка работа. Ще опитаме да пренасочим средствата, които са предвидени за изграждане на общински период в Церово, който е всъщност точно между двата имота на така наречените черешарници. Ще ги пренасочим за проектиране на проекти за кандидатстване по развитие на регионите. В момента работим интензивно по това да идентифицираме кои са онези най-важни проекти за Благоевград, които да подготвим и с които да кандидатстваме по тази програма.
ще има повече информация в следващите месеци. Добре. Въпроси? Благодаря ви много. До следващата седмица.